Опитваме се пак да съберем старата банда. Не сме го правили от доста време. Може и да е невъзможно, но трябва да опитаме. Време е да се гримираме. Време е да се костюмираме. За мъпети е време. Хайде, момчета, започваме! Това са мъпетите. Уха! Не е завярване, че отново сме заедно. Да! Извинявай, превъзбудих се. А това е новият им филм. Мъпетите винаги са залагали на класата, не на ефтини трикове. Не идва! Предскат! Това ще е едно доста кратко филмче. Няма друг филм като филм с мъпетите. Джейсън Сигъл, Ейми Адамс, Жабока Кърмит и Мис Пиги. Ау, това боли! Мъпетите. В кината този януари.